Здравейте! Заглавието на днешния урок е в ресторанта. Така беше последния ни урок, последното ви видео, което ви бях приготвила. И днес продължаваме с тази тема в ресторанта, или на турски това е ресторантта. Как ще попитаме на турски дали тази маса е свободна и може ли да седнем? Bu masa, тази маса, bu masa, boş mu? Bu masa, boş mu? Тази маса, свободна ли е? Buraya, buraya oturabilir miyiz? Buraya oturabilir miyiz? Можем ли да седнем тук? Следващото ни примерно изречение. Kültaba, kültaba var mı? Var mı? Означава има ли? Var mı? Kültaba, има ли пепелник? Пепелник, kültaba. Или преди да попитате това, може да попитаме дали се пуши тук, дали е възможно. Бурада сигара и чилир ми? Бурада сигара, сигара, цигара. И чилир ми? Бурада сигара и чилир ми? Тук пуши ли се? Следващото ни изречение. Атешинис варма. Атеш означава огън. Атешинис варма. Имате ли огънче? За да се запалите цигарата. Или може също да попитаме, може ли една запалка? И това звучи по последния начин на турски. Bir çakmak alabilir miyim? Çakmak, запалка. Bir çakmak alabilir miyim? Може ли една запалка? Следващите ни примери чутеща са така. Чатълъм ексик. На масата сте и забелязвате, че вие нямате, че някой прибор ви липсва. Чатълъм ексик йок. Бъчалъм ексик, или може също да кажете бъчалъм йок. Или кашъм ексик. Ексик означава липсва. Йок няма. Чатълъм ексик. Чатълъм йок. Бъчалъм ексик. Бъчалъм йок. Кашъм ексик. Кашъм йок. Това означава нямам или липсва ми вилица. Нямам вилица. Чатал означава вилица. Бъчак
Бичалъм ексики. Нямам нож. Кашък. Идва думата кашък. Лъжица. Нямам или липсва ми лъжица. Чаталъм, бичалъм, кашълъм. Идват от думичките чатал. Тук ще ги запиша. Чатал, бичак, кашък. Чатал, бичак, кашък. Чатал е вилица, бичак е нож и кашък е лъжица. Или също така, може ли една вилица, например, как ще кажем? Бир, чатал, алабилир миим? Бир, чатал, алабилир миим? Въпросителен. Може ли една вилица? Или тук може да кажем бир бичак, алабилир миим? Бир кашък, алабилир миим? И така нататък. Следващия ни пример да е следния. Бир кадех кърмъзи шарап. Istiyorum. Bir kadeh kırmızı şarap istiyorum. Kırmızı şarap, červено вино. İstiyorum. İskam. Edna çaşa. Bir kadeh. İskam edna çaşa, červено вино в превод. Следващия пример да е следния. Ики кадех беяз шарап истиорус. Ики кадех беяз шарап истиорус. Означава, искаме две чаши бяло вино. Беяз шарап, бяло вино. Ики кадех. Две чаши. Истиорум, единствено число. Истиорус, множествено число. Искам и две чаши бяло вино. Следващото ни изречение. Бир шише. Бир шише шампания истиорус. Бир шише шампания истиорус. Това означава, искаме едно шише шампанско. Следващия ни пример да е следния. Искате да си поръчате нещо, но казвате, че бихте искали да е нещо без месо или нещо с месо. Как ще кажете това на турски? Ет, знаете, че е месо. Ет. Ет сис, когато кажем, означава без месо. Ет сис. Ет сис бир шей истюрем. Когато си поръчвате нещо, не може да се изберете и казвате на сервитора и се свирши истюрм. И това означава бих искал или бих искала нещо без месо. Или точно обратното. Етли. Етли с месо.
Etli bir şey istiyorum. И това означава искам нещо с месо. Или бих искал, или бих искала нещо с месо. Етли с месо. Етсис без месо. Следващия ни пример. Например, искате нещо, което се приготвя бързо, нямате време. И казвате така. Узун. Сюрмеяджек. Узун сюрмеяджек. Бир шейлер истиорум. Узун сюрмеяджек бир шейлер истиорум. Това означава. Бих искал или бих искала нещо, което се приготвя бързо. Узун сюрмеяджек бир шейлер истиорум. Следващия пример, който ще ви дам е, да речем, че е станала някаква грешка при поръчките и казвате, че не сте се поръчали това. Как ще го кажете на турски това? Не съм поръчвал или не съм поръчвала това. Буну сипариш. Сипариш е почивка. Поръчка, извинете. Буну сипариш. Етмедим. Буну сипариш етмедим. Не съм поръчвал или не съм поръчвала това. Това. Буну. Следващото ни изречение. Бу лезетли деил. Бу лезетли деил. Това не е вкусно. Това не е вкусно. Бу лезетли деил. Или може да кажете йемек сулук. Нещо не сте доволен и казвате, че храната е студена. Храната е студена. Йемек солук. Следващия пример. Нека да е следния. Отивате в някое заведение и казвате така. Кахвалт япмак истиорус. Кахвалт япмак истиорус. Искаме да закусим. Кахвалт япмак истиорус. Кахвалт е закуска. Сега да кажем, искаме да обядваме. Обяд означава öğle yemeği. Öğle yemeği. Yapmak, както и при закуската беше, yapmak istiyoruz. Öğle yemeği yapmak istiyoruz. İskame da obyadvame. Обяд, öğle yemeği. И последното примерно изречение, искаме да вечеряме. Вечеря е акшам йемеге. Акшам йемеге. Öğle yemeği, akşam yemeği. И отново
Yapmak istiyoruz. Akşam yemeği yapmak istiyoruz. İskemele ve çereme. Това е изречение. Приключихме този урок. За да бъдете информирани и да получавате известия за нови видеоклипове, не забравяйте да се абонирате за моя канал. Мелинда ТВ. До скоро!